интелигентен мъж на място е Тургут. Тарикът е най-богатия, той един е Тургут. Ти перфектен си, караш яките коли, Хикс шестица, М50 Макларани. За всяка жена мечта си имаш точни приятели. За кефа си плащаш ти, кой ще те събори от тях? Няма кой, Тургут патрона си. Приетата бягат, змяма да те стигнат. Ще са на земята още преди да мигнат. Идват като лавове, накрая ще се седнат. Палиш Мюнхен и вдигаш цяло Пазарджик. Всеки се страхува от погледа ти леден. Движиш си нещата, всичко там както трябва. Пътуваш като самолет с тая Хикс шестица М50 от Мюнхен до Пазарджик. Всички ги размаза. Нагледах се на фалшиви приятели, усмихнати души за парите ми. Защото помня дните, когато стоях си сам. Ще успея сам, без да се предам. Елегантен, интелигентен мъж на място си Тургут. Тарикът е най-богатия, той един е и Тургут. И перфектен си, караш яките коли, Хикс шестица М50 Макларани. За всяка жена мечта си ти имаш точни приятели. За кефа си плащаш ти, кой ще те